Цигански си беше или сега изгоря? Абе, сега изгоря, бе! Така, ситуацията е ясна. Ама вие двамата какви сте в имота? Парламента да взет ни добре ли сме? Аз съм Марин, а колегата е Смата. Пакат Бешир. Телевизор. Моташи. Не мога си без грамотен. Вода направя. А колегата е Смата. Пакат Бешир. Телевизор. Моташи. Не мога си без грамотен. Вода направя. Беше или сега изгоря? Абе, сега изгоря, бе! Така, ситуацията е ясна. Ама вие двамата какви сте в имота? Парламента да взет ни добре ли сме? Парламента да взет ни добре ли сме?